Добро утро или добър ден на уважаемите зрители, които гледат тази шибаня, която снимам в момента. Намираме се с Венцарски в дупка Венцарска Ангеловска, в Слънчев бряг, голям кочина in the house. Това е аргенско жилище, мафака. Сетабрат.com и денят е събота. Искам да ви кажа... И е 4 часа. 4 часа сутринта, когато ние точно и се излюпихме в нашата малка... 4 часа след обеда, брат. Да, сутрин. Аз сутринта ли казах? Да, сутринта. Значи, виж, няма значение, брат, какво кажеш. В крайна сметка е колко си спрел или колко си смел. Въпрос на чедел, брат. Въпрос на чедел. Ти колко си смел, брат, и колко си спрел. Въпрос на чедел. Казах въпрос на чедел, така че колко си смел, брат, и колко си спрел. Въпрос на чедел. Казах въпрос на чедел. Хей, колко си слаб, брат, и колко си дебел. Въпрос на чедел. Въпрос на чедел.